Най-добрият български тенисист Григор Димитров запази 11-та си позиция в световната ранглиста. Това са спортните новини. Добър вечер. Григор Димитров продължава да лидер в световната ранглиста, продължава да бъде сърбинът Новак Джокович, а Цветана Пиронкова също запазва 50-тото си място. Серина Уилямс е водач на ранглистата при жените. Отборът на Шумен 98 се класира трети на финалите за Купата на България по хандбал за жени. В Габрово шуменки загубиха полуфинала от Бъки с 16-25. След това спечелиха двубоя с Свиленград с 24-20. За съжаление, Габриела Христова и Нели Керанова получиха тежки контузии. В зала Орловец в Габрово за първи път се играха едновременно финалите при мъжете и жените от турнира за Купата на България по хандбал. Специалисти обаче коментираха, че жребият е бил дирижиран, за да се облагодетелстват домакините от Бъки при жените и шампионите от Бургаския фрегата при мъжете. Така в първия полуфинал играха ЕТА 64 и Свиленград и болярките спечелиха убедително с 34-23, с което се класираха и за големия финал. Шумен 98 излезе срещу лидера в първенството Бъки с двете нови попълнения – пилота Меги Кънева и Моника Радева, която играе с лява ръка. Домакините поведоха, а Кръстина Сабо отбеляза за 2-1. Първи гол с екипа на шуменки вкара Моника Радева, като преди това Сабо изпусна дуспа. С изпълнението на 7-метровите хвърляния се нагърби Нели Керанова и отново скъси дистанцията – 4-3. С две бързи контри Бъкит дръпна за 8-4. Лошото се случи при контратака на гостенките. Бързата Габриела Христова се измъкваше, беше фаулирана и, уви, се оказа, че няма да може да продължи. Първите коментари бяха, че може би става дума за скъсани коленни връзки. Това ще се разбере след обстойния медицински преглед тази седмица в София. Блестящи изяви имаше вратарката на Шумен 98 Елиф Халил, която спаси и две дуспи. А Нели Керанова отбеляза пак от 7 метра на своята бивша съотборничка от Васил Левски Нови пазар, Ралица Тонева, която сега е на вратата на тима от Габрово. Последното попадение за момичетата на треньора Николай Начев преди почивката отбеляза Инна Иванова 14-9. След нея Шумен 98 излезе преобразен и зрителите изтръпнаха, когато с голове на Сабо и Иванова разликата беше доведена само до 2 гола – 14-12. Последваха обаче няколко поредни грешки при организирането на атаките. Меги Кънева беше отстранена за 2 минути и отсъдената дуспа този път беше вкарана. Лора Сарандева, която завърши този матч с 8 гола, навреме върна спокойствието и от тук нататък Бъки вече нямаше проблеми. Въпреки добрите изяви на влязлата с температура вратарка Виктория Рачева, преднината на момичетата от Габрово достигна 10 гола – 23-13. В крайна сметка Бъки победи с 25-16 и стана вторият финалист. Най-резултатна за Шумен 98 беше Нели Керанова с 4 гола, 3 отбряза Кръстина Сабо, по 2 Меги Кънева, Моника Радева и Инна Иванова, а по 1 Диляна Христова и Гергана Евтимова. След този матч беше и официалното откриване на турнира, като домакините се бяха постарали да бъде и семпло, и запомнящо се. Интерес сред зрителите предизвикаха двете огромни купи, определени за победителите. В неделя Шумен 98 победи добре селектирания Свиленград с 24-20, но даде нова жертва. Нели Керанова пострада сериозно и пак се говори за връзките в колянната става. Като добавим и това, че Моника Радева също не доигра първия матч, а проблеми имаше и Диляна Христова, старши треньорът Николай Начев ще се чуди какъв състав да прави за предстоящия в петък първи плей-оф в Велико Търново срещу ЕТА 64. Носители на купите малко неочаквано станаха нефаворитите. ЕТА 64 се наложи над Бъки, а Локомотив Варна победи Фрегата след продължение. Шуменки взеха две индивидуални награди. Кръстина Сабо за най-добър разпределител и Нели Керанова за най-добър защитник. Ето и коментара на старши треньора Николай Начев след първия матч с Бъки. Тактиката стана в началото, вървеше и гол за гол, всичко деца притеснявах от личните пасове, това е цялата работа. И въпреки всичко, второто половин стигаме до 14-12 и не мога да си го обясня какъв беше този стрив. Вместо те бяха блокирали, както се каза тогава, ние обърнахме точно тогава, направихме най-големите грешки. 6 гола вкараха един след друг. Нямам обяснение. Не зависи нищо от мене. Който е на игрището, от него зависи. Аз каквото можах, направих. А новите попълнения как ги оценяваш? Те дебютен матч за Шумен. Ами нови попълнения, Меги, пилота, едра жена, ние въобще не можаваме да използваме както трябва. Другата състезателка Моника Радева, тя беше контузия такова и изкара едно по-време, както видяхте, и даже утре няма да участва. И това е положението, няма... Каква е контузията на Габриела, това ще я те питам? Аз мисля, че връзки има скъсане.
Да. Щом се е подувал и такова, и не може да стъпи на крака си, за мен има връзки. И там още един голям проблем. Не знам, ще видим утре. Ще се мъча. Аз това ще те питам за утре. Свиленград, един съперник, който също е много здрав, поне вие така казвате. Ами така е, казах ви, с три контузии ще видим какво ще стане. Ще се мъчим нещо да скълпим, всичко зависи от тях. А предстоят и плейофи за първенството с Етър. Това има време, но може би тия контузии също ще са решаващи. Време няма, има 6 дена. Другата седмица играем, няма време. Аз не вярвам да се възстанят. За Габриела още повече няма, сигурно, чак на есен. За Ели и там съм, не съм оптимист. И отбора без тях само, така като гледам, това е отбора. Като махнем тях и вече се мъчим там нататък. Просто и ни... така е спорта. Точно когато не очакваш. Още подробности за мача между отборите на БК и Шумен 98 очаквайте в спортното предаване на телевизия Шумен Карамбол. В предаването ще видите и как Шумен 1929 загуби домакинската си среща от Суворово, а с пилота Христо Манолов ще минем по новото трасе на предстоящото планинско състезание Валерий Великов. Така се разделяме. Успешна седмица от екипът ни!